Казвам се Петя Романова, мениджър логистика на фирма Bultex 99. Днес при нас организираме събитие, което е съвместно с БАС, Българска асоциация по снабдяване, заедно с нашите партньори Линде и Стамтех. Ние управляваме, вие растете, това е нашето мото, това е нещо, което искаме да живее. 33 години, история, постоянно развитие, усъвършенстване. Ние сме концентрирани в търговията и производството на работно облекло и лични предпазни средства.